Здравейте, приятели! Добре дошли в моя канал в YouTube, където ви очаквам с едно много интересно меню. Какво ще кажете за глупави яйца? Много интересно звучи и е нещо много вкусно и оригинално от испанската кухня. Наближава пролета, след пролета идва лятото, мислим за тялото, за фигурата и идва ред да направим един коктейл за детоксикация. Така че това са двете неща, които днес ще споделя с вас. Първо започвам с глупавите яйца. Това е рецепта, с която се използва стария хляб, който вече е твърд, невкусен и се уплътнява с подправки, с аромати и ще видите как се правят глупавите яйца по испанската рецепта от Арагон. Тук имам може би 5-6 филии, твърди купчета хляб. Натрушавам го доколкото е възможно с ръце. Каква е целта? Този хляб да стане по-сочен, за да може да се оформи по-късно. В началото, ето тук имам повечко магданоз, може би 7, 8, 10 стръка, тъй като тези са преси, са повече на брой, но важното е една или две супени лъжици да има от магданоза и чесън. Любима съставка в испанската кухня, любима и в българската. Тези яйца са изключително вкусни и интересни. Наситнявам добре една по-голяма склитка чесън или две. И същото се случва с магданоза. Искам да се получи една финна смес. Това е. Сега слагам при хляба. След като сложих магданоза и чесъна, сега трябва да направя така, че хляба да омекне. Сипвам една част от млякото, обърквам. Целта не е да стане шейк, а просто да омекне. Така че приблизително към 300 грама хляб, около 100 мл прясно мляко. Зависи колко е твърд хляб. Сега ще сложа още малко и ще разбия 2 яйца. За да станат тези глупави яйца. Първоначално са ги приготвяли, като са слагали сварено яйце, овалено в галета, в някои случаи с плънка, и след това панирали и пържили. Тъй като хляба е солен, аз сол не слагам. Тези яйца могат да се сервират и с сос. Има много варианти, за да се надгради яденето. Сега показваме най-стария и семпъл от тях. Това е целта, като стиснем хляба, да може да се оформя на топчета и разбивам яйцата. Хубаво е да се случи това в отделна купа. Към сместа може да се добави шунка, за тези, които не могат без никакво месо. Риба, било от консерва. Или пък любимия на испанците, пък и на българите хамон. Ние си му казваме еленски бут. Хубаво трябва да се разбие яйцето, белтъка и жълтъка да станат едно цяло. И тогава слагам при сместа с хляба. Обърквам още веднъж. И тук важното е да знаете, че сместа се оставя да отлежи поне 30 минути. Да се смесят ароматите и да има консистенция. И докато чакам, искам да ви покажа коктейл за детоксикация. Откритието ми тази година, с което се чувствам много добре. Трябват ни лимони, краставица, джинджифил. Лимона се обелва и се използва само плода. Хиляди са вариантите за смути, за детоксикация. Знаете, че има и плодови, има и с зеленчуци. Днешното е комбинирано с ананас, с краставица, с джинджифил. Все много полезни здравословни съставки и разбира се, планинска изворна вода. Водата е много важна за здравето и за тонуса на човек. След това имаме корен джинджифил. Трудно е да кажа колко, но около 30 грама е достатъчно за тази доза. Обелвам краставицата. В случая тези са 4, но ако трябва да говоря в грамажи, около 200 грама. До 300. Щом ви пригладне, пивате по няколко пъти на ден. Жаждата не бих казал, че можем да я отолим по този начин, но дава чувство за ситост, ободрявани. И този прекрасен плод. Ананаса много хубаво се измива преди да се нареже.
и обелвате. Режа на 4 и махам сърцевината. Ето как става това. Това са продуктите за смути. Сега ще ги нарежа на по-дребни парчета, за да премина и към тяхното блендиране. Първото, което слагам в блендера е джинджифила. И сега ще сложа планинска чиста изворна вода Михалково, която извира на 1800 метра надморска височина в подножието на връх Модар. Тази вода е много ценна, защото се препоръчва от Асоциацията на педиатрите в България за ежедневна употреба и може да се консумира от бебета. Предполагам, знаете, най-малките нямат силно развити бъбреци, не са им развити бъбреците, както на възрастните хора. И когато има натрий, т.е. сол във водата, това може да е пагубно. Тази вода е с най-ниската минерализация в България и с най-ниско съдържание на сол. И баланса от минерали я прави с много приятен вкус. Сега слагам приблизително 200 мл и меля. Постепенно, докато меля, слагам и останалите продукти. От лимоните слагам от ананаса, слагам краставица. Продължавам с наливането на вода Михалково, за да постигнем и финалния вид и консистенция на това здравословно смути. Тонизира, освежава, подобрява паметта, заздравява кожата, изобщо все чудни качества има това смути. Поне 3 пъти на ден пивайте в продължение на 10-15 дни и ще усетите ефекта. Връщаме се на глупавите яйца. Казах, че 30 минути сместа с хляб и яйца трябва да отлежи и започвам оформянето им. Ето така. Вземате от сместа и слагате в горещото олио. Затова е важно в началото да не прекалявате с прясното мляко, за да не стане много течна сместа. А втория вариант е с помощта на втора лъжица. Вземате от сместа и вижте сега какво се прави. Ей така. Придавате форма на кенели, както казват французите. И пак по същия начин слагате в олиото. Ако все пак прекалите с млякото и сместа стане много течна, слагате още хляб, за да я оплътните. Това е философията на глупавите яйца от испанската кухня. Като пържени филийки, но не точно, с чесън и с магданоз. Стават златисти, много вкусни и ароматни. Испанците са царе да оползотворяват стария хляб. Имат една чудесна супа с чесън и стар хляб. Ето, вижте. Апетитни кюфтенца. Няколко минути е достатъчно, за да се изпържат равномерно. Испанците правят чеснов сос, доматен сос и ги поднасят, но и така те са си много вкусни. Просто не бързайте с обръщането, за да не се разпаднат. Важното е да спазвате основните правила, които вече показах. Стар хляб, твърд, за да може да поеме мляко и яйце, чесън и магданоз. И припомням, ако искате да добавете парченца колбас, печено пиле, което от вчерашния ден останало, или пък риба. Всичко може да се сложи към тази комбинация. Сега ще си взема чиния, за да сервираме и дегустираме. Вижте сега, като се счупи, хайде да го накажа да се разполови на две, как изглежда апетитно кюфтенце. По-български само сиренето липсва.
Да. Чудесни са. Няма нужда от сол, от допълнителни подправки. Глупавите яйца на испанската кухня. И заедно с смутито, което показах, мисля се получи едно много добро меню. До нови срещи в нашия канал в YouTube. Ако желаете, се запишете, за да не пропускате още любопитни рецепти от България и света. Довиждане! Адиос!